Добро утро. Започвам веднага по основните теми. Преди близо 10 дни анонсирахме варианти за завършване на учебната година. Обсъдихме ги, постигнахме солиден консенсус и с учителите, и с родителите, и с щаба, че учебната година трябва да приключи неприсъствено в електронна среда, а учениците да се върнат за най-важните изпити, тези след 7-ми класи, държавните зрелостни изпити. Няма да се удължава учебното време за нито един от класовете. Лятото, ако епидемичната ситуация позволява, ще се проведат присъствено или частично присъствено част от дейности за преодоляване на образователни трудности, което ще бъде варианта за диференцирано отучване за тези ученици, които не са били ефективно включени или въобще не са били включени в електронното обучение. Променяме проекта Подкрепа за успех, по който финансираме всяка година допълнителното обучение за преодоляване на образователни трудности. Това е за тези деца, които имат слаби оценки, но тази година то ще бъде разширено това обучение и за децата, които не са били включени в електронното обучение или са били неефективно включени. Оценката за това ще я направят учителите. Пак казвам, ако ситуацията позволява. Но нямаме нужда от общо удължаване на учебната година, тъй като анализите, които направихме, показва, че до голяма степен са усвоени резултатите в учебните програми. Разбира се, няма такъв цялостен анализ, който да ни го потвърди това. Нашите анализи в момента са частични. Най-добрите анализи дават националното външно оценяване, но то е само след част от класовете и в момента то все още не е направено. Освен изпитите от националното външно оценяване след 7-ми клас и държавните зрелостни изпити, присъствено ще се проведат и държавните изпити за придобиване на професионална квалификация. Това е за учениците в професионалните гимназии. По отношение на вътрешното оценяване, срочно, годишно, то се извършва в електронна среда в момента. Променили сме наредбата за оценяването, така че да може с две срочни оценки да се оформи срок. Всяко присъствие на малолетни и непълнолетни ученици в училищата ще става с съгласието на родителя. Ще бъдат направени изключения за присъствието в училище за други дейности, но индивидуално. Общо взето принципа е, който избрахме, да се върнат учениците, да се върнат учениците за най-важните дейности, които не могат да се проведат в електронна среда, за най-чувствителните изпити. Същия принцип ще приложат и висшите училища, които ще разработят индивидуални планове, но по-късно ще кажа за висшите училища. Другите дейности, за които ще се допусне присъствието на ученици в училище, са за оформянето на оценките на учениците в самостоятелна и задочна форма на обучение, за повишаване на оценките в 12-ти клас. Всяка година има такава възможност за 12-класниците. Не е коректно да ги лишаваме тях тази година от тази възможност. Всички тези дейности, които ще се приведат присъствено в училище, ще се приведат при завишени мерки за при прилагането на всички противоепидемични мерки и завишени мерки за дистанция и дезинфекция. Държавните зрелостни изпити и националното външно оценяване, най-общо децата-учениците ще бъдат разредени. Трудно е да се каже в точно колко в стая, но за стандартната класна стая, тази с три големи прозореца, 10 деца. Тоест, изпити ще се проведат в повече на брой стаи. Малко ще бъдат квесторите, по един квестор в зала, в която има камери. Обичайно ги правим с два квестора. Ще има резервни квестори в коридора за няколко стаи. Няма да допускаме струпване на ученици преди и след изпита. Министерството на вътрешните работи ще ни помогне отвън, пред училищата, да няма струпване на родители и ученици.
А вътре, съответно, педагогическия и непедагогическия персонал в училищата ще създаде тази организация. Една част от децата ще приключат по-рано, могат да чакат родителите си, тогава е необходимо да се направи така, че те да ни взаимодействат помежду си. Датата на държавните зрелостни изпити, датите на държавните зрелостни изпити ще бъдат 1 и 3 юни. Това е 12 дни по-късно от първоначално обявените дати, съответно на 20 и 22 май. Получаването на свидетелства за завършване на училищно образование ще се забави само с 4 дни, което ще позволи кандидатстването в висшите училища в България и в чужбина. Почти всички са отложили, това е минимално забавене, но въпреки това даваме, можем да дадем тази увереност, че няма да има никакъв проблем с кандидатстването в България и чужбина на зрелостниците, които се явят и положат на тази юнска сесия успешно държавните зрелостни изпити. Началото на тези държавни зрелостни изпити ще бъде в 9 часа, един час по-късно от обичайното предходни години. Това е заради възможността да се предвижат учениците и заради организацията на залите. Имаме и държавни зрелостни изпити по желание, които ще се появят, които ще се проведат на 2 и 4 юни. Това е за тези ученици, които искат да кандидатстват с оценките от тези държавни зрелостни изпити. На 2 юни сутринта по физика и астрономия, по химия и по чуждите езици без английски език. След обед по математика, история и цивилизация и география и икономика. На 4 юни сутринта биология и здравно образование и философски цикъл. 4 юни след обед английски език. Допълнителните изпити ще започнат съответно в 8 и 14 часа, но учениците при тях са относително малък брой. Учениците ще бъдат уведомени със служебна бележка за допускане, която ще получат по електронен път до 29 май. Датата на държавните изпити за придобиване на професионална квалификация по теория остава непроменена 5 юни. Но на училищно ниво директорите могат да определят и нови дати за държавните изпити за придобиване на професионална квалификация по практика. Дипломите, както ви казах, ще бъдат предоставени на 26 юни. Зрелостниците, които не се явят на държавен зрелостен изпит в началото на юни, ще могат да го сторят на следващата сесия на 27 и 28 август. Всяка година е така. Задължителният държавен зрелостен изпит по български език и литература няма да се включват въпроси, свързани с лириката на Вапцаров, както и с железния светилник на Талев и тютюн на Димов. Принципа, на който сме стъпили, е общо взето да спрем на 20-та седмица при нормално тематично разпределение. Но тъй като имахме 2 седмици грипни ваканции, средно 2 седмици грипни ваканции, 22-та седмица се равня. Тоест приблизително началото на извънредното положение. Това не означава, че няма да има материал от обучението в електронна среда, защото една част от училищата се движили с по-бавна скорост от нормалното тематично разпределение, времево разпределение на темите. Ние считаме, че като цяло обучението в електронна среда постигна резултатите си и няма пречка да бъдат включени малка част от темите в него. Ученето е, разбира се, в резултат на взаимодействие с учителите, но ученето, подготовката за един изпит е и самостоятелната подготовка, ученето извън час, което също е възможност да се подготвят за изпит. Ако някой случайно в момента, движейки се с бавна скорост, не са стигнали до последната тема, която е хронологично в програмата, преди тези три, които ви казах, че ще отпаднат, имат един месец да го направят. Имат възможности за индивидуални консултации с учителите.
Това, което казах за изпити, за повишаване на оценките, за индивидуални консултации, въпреки че учебната година на 12-класниците приключва на 14 май, те ще имат възможност до 27-28 май да се консултират с учителите и да проведат изпити за повишаване на оценките. Тоест, учениците тази година имат малко повече време в сравнение с учениците от предходни години и по-малко теми, които ще бъдат включени в изпита. Изучаването на голяма част от предметите от втория задължителен държавен зрелостен изпит е приключило още в 11-ти клас и само в някои видови училища приключило в 12-ти клас. Независимо от това, за да се осигурят равни условия, изпитът по история и цивилизация няма да включва теми след Първата световна война, а от изпита по физика и астрономия ще отпадне всичко след елементарни частици, от изпита по география и економика ще отпаднат северните региони. Североизточен, северен, централен, северозападен. Подробната информация може да видите днес на сайта на Министерството на образованието и науката. Изпитите след 7-ми клас ще се проведат на 15 юни по български език и литература и на 17 юни по математика. Ще започнат в 9 часа, както и досега. Доколкото нито едно от училищата не е предвидило изпитът от националното външно оценяване по чуж език, който е по желание тази година да бъде образуваш, при приема на ученици в 8-ми клас, той няма да се провежда. След проведена анкета с училищата, в които има обучение в 7-ми клас, и отчитайки факта, че към началото на извънредното положение са изминали 20 седмици, общо от 36, за да създадем спокойствие и равнопоставеност на всички ученици в изпита, по български език и литература няма да се включват въпроси, общо свързани с сложно съставно и сложно смесено изречение, както и Бай Ганю пътува на Алеко Константинов, неразделни на Пенчо Славейков, заточеници на Пео Яворов, пожътва на Елин Пелин и пожицата на Йордан Йовков. Защо точно тези теми? Защото хронологично са по този начин в програмата. Това не означава, че тези теми няма да се изучават. Така или иначе, изпитите включват една малка част от темите. Цялата учебна програма остава в този вид. По математика няма да се включват задачи, свързани с неравенства и господници. До датата на изпитите тези теми ще се изучават. Знанията и уменията се придобиват с натрупване, с надграждане, особено по граматика и математика. Така че е важно тези теми, които няма да бъдат включени в изпита, да бъдат изучавани. Най-малкото за обща култура и възпитаване на национално самосъзнание. При изпитите за проверка на способности за профили и професии в областта на изкуствата и спорта за прием на ученици от 8 и 11 клас, датите и организацията остават същите. Не се предвижда промяна. За седмокласниците, които в момента на изпит са в карантина, защото са били в контакт с заболели, ще се осигури възможност за полагане на изпита след провеждането на PCR тестове предходния ден или 36 часа предварително и след отрицателен резултат в отделно помещение да положат изпитите. Към дата онзи ден бяха 14. Тук можем да говорим за две групи. Едните, които са карантинирани заради това, че са били контактни, точно за тях ще приложим този вариант. Ако имаме болни деца, чисто статистически вероятностно едно, две или три деца, ще вземем най-благоприятното решение за тях, така че да ни бъдат ощетени. И предходни години сме имали такива случаи. Дете с шарка, операция за апандисит в същия ден. Не е подходящо провеждането на втори изпит заради няколко деца, тъй като това би отворило възможността за много по-голяма неравнопоставеност, ако се явят всички други ученици, които могат да намерят обективни причини по отношение на първия изпит. Приемаме, че тези обективни причини са свързани с заболявания, които не позволяват полагането на изпит на детето.
те са единици, пак казвам, ние ще намерим най-благоприятното и справедливо решение за тези деца, но така, че да не се накърнява и интереса на останалите ученици. Да. Да. Що се отнася до изпитите, националното външно оценяване след 4-ти и след 10-ти клас, както вече сте разбрали, предлагаме тази година то да ни се провежда. Има текст в проекто закона, който снощи беше представен, че ще се направи диагностика следващата учебна година. Но тук е важно да уточним, че това няма да има характер на национално външно оценяване. Няма да бъде за всички училища и ученици малка извадка, няма да се пишат оценки в удостоверение, няма да се оценяват училища и учители въз основа на тази диагностика. Най-малкото, защото е извадка. Нас не е необходима такава диагностика, тъй като това са първите випуски, които завършват по новите учебни програми. Една такава диагностика е възможност за нас и да пробваме, да пробираме, както казваме, по-различни формати на провеждането на изпита, по-различна организация на провеждането на изпита, включително и провеждането на изпита в електронна среда. Няколко варианта ще пробваме. Това не означава, че някои училища ще бъдат или ученици опитни зайчета. Пак ви казвам, по никакъв начин няма да се отрази, по никакъв начин това няма да бъде оценка на училищата и на учениците. Не сме готови да провеждаме изпит в електронна среда, така че да гарантираме равнопоставеност и справедливост на изпитните резултати, но трябва да правим крачки в тази посока. Националното външно оценяване след 4-ти клас по принцип трябва да бъде по-оптимизирано. То, нашето мнение е, че то е необходимо за целите на анализа и диагностиката на резултатите, но трябва да коства като цяло по-малко усилия и не трябва да създава стрес за родителите и учителите. За една малка част от учениците тези оценки са важни за продължаването в следващата степен. Приемането на ученици в обединените училища, тези, които са до 10-ти клас, приемането им в 11-ти клас ще стане въз основа на оценките от първи гимназиален етап, от удостоверението за първи гимназиален етап. Това обикновено са ученици от едно и също училище, които се състезават в план приема и в този смисъл съпоставимостта, която е от тези оценки, може да се използва. Тези оценки могат да се използват за съпоставимост на техните резултати. Приемането на учениците в математическите и природо-математическите гимназии в 5-ти клас, за които се използва оценката от националното външно оценяване след 4-ти клас, ще става въз основа на по-високия резултат от областния кръг на Олимпиадата по математика или от състезанието Математика за всеки. Това е едно състезание, което най-общо обединява всички математически състезания, които са предвидени в календара на МОН. Ние ще проведем този национален кръг на 28 юни по области с минимално струпване на ученици. Този национален кръг е необходим и за излъчване на участниците в международни олимпиади, за учениците в 12-ти клас за прием във висшите училища, за всички останали класове, за стипендии на учениците по програмата за закрила на децата с изявени дарби. И в този смисъл, по нашето мнение, е важно да се проведат всички тези олимпиади. Както ви казах, освен за посочените изпити, в училищата ще е възможно да присъстват ученици, но индивидуално само в случаите, когато приключването на класа не е възможно в електронна среда или се налага реално присъствие на ученици. Примерно, ученикът е цигулар и трябва да представи уменията си пред учителя, но пак повтарям, това ще бъде индивидуално. Такива са изпитите за придобиване на професионална компетентност. Една голяма част от изпитите за придобиване на професионална компетентност, включително и за управление на моторно превозно средство. Същите правила ще се предлагат и за висшите училища, но те ще разработят собствен план. Имахме разговори с тях. Следващите дни също ще имаме разговор. Някои вече са разработили такива планове, са ги публикували на
електронните си страници, други го правят буквално вчера и днес. Мисля, че до средата на месеца ще имаме яснота от всички висши училища по отношение на приключването на учебната година и кандидат-студентските им кампании. Както каза, всички изпити се провеждат при спазване на мерките на Министерството на здравеопазването. Дезинфекция, използване на лични предпазни средства, отстояние от поне метър и половина, влизане без струпване, отваряне на повече от един вход. Що се отнася до детските градини? Въпросът вече беше коментиран. Към настоящия момент считаме, че рискът от ежедневно многочасово взаимодействие на множество неща, множество деца в група е голям. Ако коефициентът на заразяване в момента е до 1,5, той може в една такава група да бъде над 10. Нашите проучвания показват, че между 30 и 40% непредставителни проучвания, между 30 и 40% от родителите биха си пуснали децата, ако се отворят детските градини, но дори този процент означава между 70 и 85 хиляди деца, които ежедневно се водят до детската градина от родителите и взаимодействат в група. Дори тези групи да са до 10 деца. Считаме, че тази следващата седмица тези мерки не трябва да се предприемат, но въпросът е предмет на решението на въпросът е предмет на ежеседмичен анализ в зависимост от епидемичната ситуация. Надяваме се през лятото, когато вирусът позатихне, да можем да осигурим повече дейности в училище и в детските градини, в това число дейности по интереси. Това е което водим като разговори. Имаме планирани множество такива дейности по интереси по принцип за юни месец, както и дейности за преодоляване на образователни трудности. Те ще се провеждат присъствено само ако е подходящо. Ние ще анализираме ситуацията всяка седмица. Учениците от първи до трети клас приключват учебната година в края на този месец и би било добре да има дейности, пък дори да са 1-2 часа дневно, дейности по интереси. Това водим разговори с синдикатите. Мисля, че можем да осигурим такава възможност за голяма част от децата, като тези дейности, ако ограниченията в този им вид продължат, ще се провеждат в електронна среда. Ако се подобри ситуацията, ще се провеждат присъствено или частично присъствено в малки групи, включително на част от дейности могат да се. Голяма част от дейности могат да се провеждат и на открито. Проблема ни е най-вече с детските градини по отношение на невъзможността да се придобиват компетентностите, заложени в програмите, в наредбата за приобщаващото, наредбата за предучилищното образование и с изчерпването на отпуските на педагогическия и непедагогическия персонал. Получихме вчера официално предложение от Синдиката на българските учители да увеличим отпуска на непедагогическия персонал, но предложение, което ние по принцип смятаме, подкрепяме и вероятно ще сключим анекс към колективния трудов договор, тъй като за голяма част от непедагогическия персонал вече са се изчерпали мерките. Детските градини в момента работят частично по тяхно решение или по решение на съответната община. Ние с Националното сдружение на общините сме изпратили препоръки за взаимодействие с децата чрез родителите. Предоставяне на консултации на родителите при деца в предучилищна възраст не е подходящо, не е препоръчително продължителното многочасово взаимодействие с екрани на електронни устройства. Не е възможно да се осъществява и такова без участието на родителите и за това сме препоръчали до половин час работа с електронни устройства на децата, останалото време чрез родителите.
това може да се увеличи като възможности, като практики и водим разговори за това. Препоръчали сме там, където учителите участват в такова обучение, в зависимост от степента на ангажираност, 2 или 3 от 5 дни да им се броят за работни. Това е по отношение на основните въпроси. Заповядайте за... Господин министър, Алиана Димитрова, БНТ. Искам да попитам, просто още веднъж да изясните, материал, който е учен по време на електронното обучение, ще влезе ли в матурите и в изпитите след 7-ми клас, защото са малко разнопосочни нещата. Просто трябва да се уточни това според мен. След това искам да попитам, синдикатите казват, че няма кандидати за квестори, понеже учителите се страхуват, те са на така доста голяма възраст. Така ли е наистина, какво ще направите и откъде ще търсите учители? И на областните олимпиади ли ще бъдат взимани като балообразуващи за природо-математическите гимназии, а не националните? Така ли, националните олимпиади ще се проведат малко по-късно, доколкото разбрах? По-високата от двете оценки от областен кръг и национален кръг, който ще се проведе. По отношение на квесторите, както ви казах, ще допуснем възможността и за един квестор в изпитна стая, изпитна зала, което ще намали броя на изискуемите квестори, ще осигурим предпазни средства и резервни квестори. А по отношение на материала, пак ви казвам, няма единно тематично разпределение. Някой се е движил с по-бърза, друг с по-бавна скорост. Тези, които са се движили с по-бавна скорост, ще се включва и материал от електронното. Е един. Как ще ги разделите? Матурата си е матура. Материалът, и тестът е един. Материалът е един. Материалът е един. Скоростта е различна. Може би нещо не ви разбрах въпроса. Теста по български за 12-ти клас е един. Ще включвате ли там въпроси, които материала е изучен електронно? Аз ви казах, кои въпроси няма да се включват. Тоест, списъка с теми, конспекта, както му казват във висшите училища, един е същ за всички ученици. Но скоростта на освояването му е различна. Апостол Тоест, една част от учениците ще са изучавали тези теми през април месец, а други в началото на март. Но темите са едни и същи. Ако говорим за последната тема от една учебна програма. А ще има ли такива, които изобщо няма да се ги изучавали и ще им попаднат в конспекта? Това означава, че са се движили с много по-бавна скорост от нормалната, но, пак ви казвам, имат месец за 12-ти клас, месец и половина за 7-ми клас да се концентрират точно върху тези теми. Дори и да има такива, това би трябвало да бъдат една-две теми, иначе скоростта на преподаване е много-много бавна. Би била много-много бавна. Би означавало, че до края на април са стигнали до края на първи срок при нормално разпределение. Казахте за част от непедагогическия персонал в детските градини, апостол в БГНС. А какво става с учителите, господин министър? И ще се стигне ли до там да останат с неплатен отпуск? Отпуска на учителите е по-голям. Настоящия ни колективен трудов договор изтича на 13 юни. На 10 или на 13 юни? На 11 юни. Ви поправят колегите. Така че за тях ще мислим решение с новия колективен трудов договор. Но по отношение на непедагогическия персонал трябва да вземем бързо решение. И за това се обединихме около варианта с настоящия колективен трудов договор, анекс към настоящия колективен трудов договор, да направим тази промяна. Въпросът е да ги успокоите учители без заплати в при услужденост. Не би трябвало да има. Средствата по бюджетите на училищата и детските градини не са намалени. Имаме основно непедагогически персонал, който е в неплатен отпуск. Няма как да се получава заплата, когато някой е в неплатен отпуск. Това е неприятната ситуация за част от персонал. Говоря Николова, BTV. Не стана ясно, ще има ли балове за зрелостниците, защото това също са едни от основните въпроси, които и те подават към нас. И също така, що се отнася до университетите, ще се стигне ли до удължаване на сесиите, защото там очевидно все още разбирам, че нямате достатъчно информация. Да, най-вероятно някъде ще бъдат удължени сесиите с малко.
пак ви казвам, много е трудно да се говори общо за висшите училища. 52 висши училища са с хиляди специалности. По всяка специалност е различно, по всяка учебна програма е различно. Това, което имаме като индикации, най-общо или няма да има удължаване, или ще има минимални удължаване. Балове никой не препоръчва на този етап. Министерството по никакъв начин не регулира кога да се проведат баловете. Много се надяваме да се подобри епидемичната ситуация и да могат да се съберат на бал, било юли, било по-нататък. Добро утро. Даяна Георгиева, България ОНЕР. Казахте, че нямате достатъчно информация за университетите, но все пак, след като ще се прави PCR тест на децата, които са под карантина преди матурата, може ли да се направи същото нещо за кандидат студентските изпити преди деня на изпита? И другото нещо е, знам, че ученици в 7 и 12 клас за по-добра подготовка посещават курсове. Ще може да се провеждат тези курсове? Онлайн ли ще бъдат? Индивидуално ли ще трябва да са на групи? Може да кажете. Имате предвид частни уроци. Частни уроци се провеждат и в момента, доколкото е възможно в електронна среда. Няма ограничение за това. Кандидат студентските кампании ще бъдат през юли месец. Имаме време до тогава да го проговорим този въпрос, но принципно да, би било добре за кандидат студентите, които са в карантина в този период, да приложим същия подход. Те няма да бъдат много. Аз пак ви казвам, за един випуск имаме между 10 и 15 такива ученици. Респективно, кандидат студентите очакваме да са до 10. Между 50 и 50 на хиляди са зрелостниците. Очакваме над 30 хиляди от тях да кандидатстват в българските висши училища. Най-вероятно около 35 хиляди. Миналата година издадохме 2800 удостоверения за кандидатстване в чужбина. Тази година очакваме се пак толкова, между 2500 и 3000. Така че само една част от випуска ще кандидатства в висшите училища. Тази година сме намалили приема в държавните висши училища. А дали ще има повече възможни дати за явяване на изпити? Знам, че има предварителни изпити и редовни. Една част от висшите училища отложиха предварителните си изпити или ги отмениха, други ги проведоха в електронна среда. Много зависи от това колко са кандидат студентите за едно място. Професионално направление медицина, където е най-силна конкуренцията и достига до 10 кандидати за едно място, един такъв изпит е важно да се проведе при всички условия на равнопоставеност, справедливост, недопускане на приписвани и нереални резултати. Затова медицинските висши училища най-вероятно ще изберат да ги проведат тези изпити присъствено, разбира се, при спазването на мерките за дистанция и дезинфекция. Има обаче други изпити, при които кандидатите са по-малко, те дори могат да се отменят. Знам, че ще има такива, но не мога да ви кажа точно и кои към момента. И да се стъпи на оценките от държавните зрелостни изпити. С оценки от държавните зрелостни изпити в момента приемат 38 от 52 висши училища по отделни специалности и професионални направления. Затова беше важно да проведем държавните зрелостни изпити, защото ако не ги проведем, висшите училища трябва да организират между 200 и 300 изпита. Много по-добре е ние да организираме един изпит, за който сме подготвени организационно и технически, отколкото те първо да се подготвят за всички тези изпити. Имате ли информация колко от учениците не са успели да участват ефективно или пък изобщо в електронното обучение и в кои области на България са те? Имаме информация по области. В момента не съм готов да ви я представя. Много е трудно да се каже какво е ефективно и какво не е ефективно. Ефективността на обучението не е функция само на присъствието в час. Един ученик може да присъства в класната стая, но да не е ангажиран, да се е самоизключил. По същия начин, ако един ученик в момента присъства в синхронна форма на обучение, т.е. в виртуални класни стаи, това не е гаранция, че ефективно е участвал в учебния процес. 73,5% по едни резултати, които обобщихме миналата седмица, показаха, че от учениците са участвали в синхронно обучение в електронна среда, т.е. с виртуални класни стаи. От 26,5% не са участвали, са участвали асинхронно. Една малка част, 2%, впрочем 24,
процента и половина са участвали в асинхронно обучение, една малка част, 2% заявяват, че не са участвали въобще. При асинхронното обучение то се състои във възлагането на задачи и контрол на изпълнението им от страна на преподавателя. Това също включва педагогическо взаимодействие. Както обявихме, 10-11% ни бяха декларирали, че нямат условия за електронно обучение. Половината най-общо заради липсата на електронни устройства, половината заради интернет свързаност, но дори и с тях е осъществено педагогическо взаимодействие. 2/3 от децата, които твърдят, че нямат електронни устройства, имат телефоните или родителите им. Всъщност, ние имаме един проблем по принцип с ангажираността на родителите. Тази ситуация за пореден път показа, че неравенствата в образованието са функция преди всичко на отговорността и ангажираността на родителите. Голяма част от тези родители нямат лаптоп или таблет, който да позволи ефективно учене в електронна среда, но имат смартфони. Нямат и книги вкъщи, което показва, че не е толкова въпрос на възможности, на отношение към образованието. Разбира се, че имаме деца и семейства с липса на възможности, но такива имаме и в тази група, които са участвали в електронното обучение. Заради това, че в семейството може да има по-малко устройства, отколкото са децата и родителя, който и родителите, които в същото време трябва да работят дистанционно. Ивомира Пехливанова, Нова телевизия, да допълня въпросът на колежката. Казахте, че за тези ученици, които не са провели електронно обучение, ще има през лятото консултации с учителите. Какъв ще е броят на тези консултации? Те въобще, възможно ли ще след тях децата да наваксат целият този пропуснат материал за тези месеци? То ще бъде между 60 и 80 часа. Дали ще бъде достатъчно? Не е достатъчно и при нормална ситуация. Ежегодно ние имаме немалък брой ученици, за които се налага да компенсират дефицитите им, трудностите им, учителите и през следващата година. Това е при нормална ситуация. Имаме ученици, които и повтарят след четвърти клас. Много е трудно да се каже дали ще е достатъчно, общо да се говори, но принципа все пак и тези седмици, колкото можем да компенсираме, толкова. Ще правим опити максимално да компенсираме. Дистанционното обучение успя да компенсира много голяма част от резултатите по учебните програми. То спаси учебната година. Стела Маринова, вестник Монитор, Телеграф, Медиа. А какво ще се случи, ако детските градини останат затворени? Учениците, които ще стартират първи клас на есен, възможно ли е да започнат с това, което са пропуснали в края на обучението си сега? И втория въпрос е, първоначално имаше упреци, че децата са под стрес, заради липсата на яснота, това какъв материал ще се включва. Сега казахте, че ще се спрем до 20-та учебна седмица. Възможно ли е да има упреци, че ще има повече материал, че няма да изучен, че ще има материал, който е изучен допълнение от този, който ще бъде включен към изпитите. Всички деца, които са записани в детска градина, в четвърта група, ще си получат удостоверенията. Знаете, че въпреки, че е задължително подготовката на децата на 5 и на 6 години, ние имаме деца, които не са обхванати в системата на предучилищното образование, те също се записват в първи клас. Тоест всички деца ще запишат в първи клас, а в първи клас започват с усвояването на базовите компетентности от начало. Да, те ще бъдат по-малко подготвени. Най-добре могат да ви кажат началните учители каква е голяма разликата между децата, които са били обхванати в задължителна предучилищна подготовка и тези, които не са били обхванати, тъй като предполагам, че следващите месеци и това ще бъде тема законопроекта за изменение и допълнение на закона за предучилищно и училищно образование за въвеждането на подготовката, задължителна подготовка на децата на 4 години.
Не само, че разликата е голяма, но, както казват начални учители, няма прилика и е много-много по-трудно да работят, особено за тези деца, които майчиният език не е български, които са от семейства, в които липсва отношение към образованието. По отношение на това, че някои могат да се почувстват излъгани, че част от материала е отпаднал, това и като призив към учениците може да прозвучи. Това, което учим и за което не сме изпитани, това, което четем безразборно, не ни уврежда. То ни помага да се справим по-добре с по-важните изпити на живота. Един ден децата ще са забравили стреса, ще са забравили усилията. Образованието е усилие и стрес. Няма как да няма и стрес. Това, което казахте, може би най-малко ще бъдат стресирани, ако им кажем точната тема. Всъщност те от началото знаят какво ще се учи, това, което не знаеха, какво ще отпадне. Но тогава пък няма да бъде справедливо, ако всички се пишат по една тема, няма да бъдат справедливи резултатите. Това, което днес четат и учат учениците, им помага да станат знаещи, можещи, съзидателни и способни хора и да се справят с по-важните изпити на живота. Господин Вълчев, може ли един въпрос от Биков? Предвиждате доста дейности през летните месеци, компенсаторно за пропуснато. Това означава ли, че лятната ваканция де-факто се отменя за учениците и учителите? Не, не се отменя. Такива дейности има ежегодно. Те не са задължителни, освен допълнителното обучение за преодоляване на образователни трудности. Но тази година, както знаете, сега по време на обучението в електронна среда не се пишат отсъствия и нямаме обвързано с санкции, каквито са примерно санкциите в Закона за семейните помощи за деца, тъй като ние не можем да осигурим равнопоставеност. Всъщност това е ефекта на... Това е негативният ефект на обучението в електронна среда. Ние можем да кажем, че за приблизително 75% или между 70-80% от учениците повиши интереса за учене, позволи ефективно придобиване на резултатите заложени в учебната програма, но в същото време усили и неравенствата. Ние не можем да гарантираме равна достъпност на всяко едно дете. Тези деца, които по принцип имаме проблем и не посещават редовно училище, сега са най-малко включени в електронно обучение. Остава предизвикателството да ги включим ефективно и през летните занимания. А що се отнася до всички останали деца, много често родителите търсят такива занимания през лятото. Голяма част от тях се предлагат с частни школи, клубове. Ние като система, това, което говорихме, сме длъжни да направим и своя жест към родителите, като осигурим повече такива занимания, тъй като голяма част от родителите са изчерпали отпуските, ако искате и доходите ще са им намалели, така че да си позволят частни занимания. Карантината и мерките за социална дистанция, които прилагаме, са по-успешни и благодарение на това, че има ангажираност на децата. С електронно обучение, а след 30 май за малките деца, 31 май след малките деца и с дейности по интереси. Децата имат нужда от развиването на компетентности, интересите, способности и през летните месеци. Летните месеци не трябва да бъдат загуба от гледна точка на образователното развитие на децата. По отношение на издаването на дипломи, ще има ли забавяне за висше образование? Да, някъде ще има малко забавяне, особено там, където не може да се провеждат ефективно практики и обучение в електронна среда. Голяма част от клиничните специалности, медицина, 6-ти курс, имаме сигнали, че ще има известно забавяне, но пак ви казвам, много е трудно да се говори общо, тъй като висшите училища са взели различни решения. Една част от медицинските висши училища в момента провеждат тези практики, други не ги провеждат. Добро утро, господин министър. От вестник Марица, читателите ни имат такъв проблем. Платили са за езикови курсове в чужбина през юли месец. Масово се плащат предварително. Фирмите отказват за сега да им връщат парите. Родителите естествено не са настроени така да си пускат децата по автобуси, по самолети и с цяла Европа да пътуват. Може ли да помогнете в този казус и да ви върна на предишния ви отговор? Може би не разбрах добре.
Както правилно отбелязахте, доста родители са изчерпали всякакви отпуски. Ще има ли целодневни занимални през лятото? При нормална обстановка, естествено, тъй като те са без баби и без избор реално какво да правят цяло лято с децата си. Най-вече първи, втори, трети клас. Благодаря. Детските градини, когато отворят, ако това е през летните месеци, ще има така наречените сборни групи. Всяка година, знаете, през лятото детските градини работят с сборни групи, които са целодневни. По отношение на училищата не предвиждаме целодневни занимания, провеждаме дейности по интереси. Такива дейности по интереси провеждат и центровите за подкрепа на личностното развитие. Имаме такива 100 образователни институции, освен училища и детски градини. В системата имаме и центрове за подкрепа на личностното развитие. Но не говорим за целодневно обучение и целодневни занимания. Може би единствено в центровете ще организират такива целодневни занимания. Говоря, Никола, във БТВ. Езиковите курсове и всякакви други, които пътуват чужбина. Бихте ли могли да се намесите? Това е по-скоро въпрос на взаимоотношение между потребител и изпълнител. Трябва по принцип да се отнесе въпроса към Комисията за защита на потребителите. Те работят с останалите европейски институции, които защитават потребителите, но бихме могли, разбира се, да съдействаме. Стана ясно, че след четвърти клас отпада, нали, националното външно оценяване, но за кандидатстване в тези математически паралелки или гимназии, не знам как е точно, ще може ли да се провеждат състезания, които към момента все да, още не са? На 28-ми, както казах, юни ще бъде проведен национален кръг на състезанията по математика. Говоря, Никола, бити ви само, понеже се появиха вчера притеснения сред директорите на училищата относно учителите, които ще се наложи да бъдат квестори, които са в уязвимите групи, тези с хронични заболявания или на по-висока възраст. Те ще бъдат ли квестори? Имате ли изобщо информация колко от тях попада в тази група? Ние ще дадем препоръката. Квесторите, които се определят, по възможност да ни бъдат от рисковите групи и, както ви казах, с максимално средства за защита.